Здравейте! Хайде да ви заведа на почистване на лице при нашият ментор по козметика Вероника Петрунова. Тръгвам от Евима, махат ми колегите, минавам през любимата ми Витошка. Качвам се на метрото. Гледам да сляза на спирка Люлин, тъй като студио VIP House, където работи Вероника и го стопанисва, се намира в Люлин 9. Ехо, здравейте! Пристигнах! Вероника ме посрещна и Мирела беше там, нашият стажант по козметика. Първо ми направиха дегримиране, след това ексфолиация с черен ориз. След което вапоризация. След вапоризацията ми направиха ексфолиация с ултразвукова шпатула. Механично почистване последва. Нанасяне на серум с хиалурон с ултразвук. Дерсонвализация. Чувствах се прекрасно през цялото време. Вероника е много добър професионалист и много добър ментор. Направи ми лечебен масаж, след това студен чук за свиване на порите. След студения чук ми нанесе алгинатна маска с Q10. Тук я забъркват. Малко масаж по време на маската. Тя се втвърдява. Ето ме. След това ми нанесоха серум и SPF фактор. Чао!